Добре бе преодолян Пламен Крумов. И това подсигуряване, за което става въпрос, излезе на време Борислав Стойчев. Реакцията на Георги Иванов. А да видим какво направи Георги Иванов преди малко. Това, което направи Георги Иванов, наистина не беше коректно. Влезе на терена, за малко да спъне набралия скорост Йордан Христов. Не бе видяно това от Стефан Павлов, но наистина явно и емоциите дойдоха малко в повече на Гонзо.